Изненадаха ме. Мислех, че ще чуя повечето от вас. Аз съм за президентска република и го декларирам почти ежедневно. Всеки един от вас може да го прави. Площада е в социалните мрежи. Днес всеки се интересува през социалните мрежи за това какво се е случило, какво са пропуснали да излъчат, да покажат новините. Новините, които са контролирани. И в тези новини, които са контролирани, няма да видите, че има такава дейност, гражданско движение за президентска република, че има срещи, че има стотици заявили, че са за България да е президентска република. Стотици са заявили, а над 10 000 са се присъединили като доброволци в гражданско движение за президентска република. Това не се забелязва от политиците, социолози, анализатори, политолози, удобни говорители на властта. За сега. А ние очакваме какво? Даже и да ни обясняват, че това е грешно, че не трябва да се допусне. Че представителната демокрация, т.е. да избереш депутата и той да те представлява, е по-добра, отколкото пряката демокрация. Да избираш мажоритарно този, който ще носи отговорност за управлението, да имаш възможност да гласуваш в референдуми и мнозинството да реши какъв да е пътя на родината, какъв да е пътя на България. Защо ние се ангажирахме с това България да е президентска република? Заради хаоса, заради тревогите, които има всеки един от нас за бъдещето. Заради това, че виждаме, че държавата потъва все по-надолу и все по-надолу. Заради това, че си припомнихме онзи написан от някой студент, ако позволите, ще припомня: обичам родината, мразя държавата. Аз лично си го припомних, когато търсех решение как ние можем да накараме младите хора да повярват, че бъдещето е тук в България. Да не избират между бъдещето в чужбина и родината. Да обичат както родината, така и държавата си. Ето в това е смисъла. Ето това е смисъла, който аз лично за себе си видях в тази инициатива. Стартирахме стандартно, малка група, обявихме инициатива. Направихме платформата Президентска БГ. Разбира се, с нас се свързаха много различни хора. Даваме старт днес на това, което е граждански съвет. Тези, които ще представляват доброволци. Първо в столицата, след това в областните градове. Но имаме желание ние да покрием всички общини, всички населени места с наши представители, с доброволци в гражданско движение за президентска република. Защото знаем, че съмишлениците ни са мнозинството от нашите съграждани. Мнозинството от българските граждани. Знаем, че те се страхуват. Знаем, че и не ни вярват все още. Много са лъгани. Кажете ми, кой не излъга нашите съграждани? Нас, кой не ни излъга от управленията през последните 36 години? Включително и аз съм подкрепил управление, което не е изпълнило ангажиментите си към българските граждани, които е поемало. И се е оправдавало с необходимост от коалиция и от компромиси. Ето това е коалицията. Компромис. Ние искаме поети ангажимент пред народа да е изпълнен ангажимент, а не да се обяснява, че има компромис, че е необходимо да има компромис. Не вярват хората, с които аз разговарям, и че това може да стане. Може да стане. Но трябва с постоянство и с много увереност да им покажем, че знаем пътя,
Няма да чакаме политиците да насрочат национален референдум. Защото това, което искаме, промяна на модела на управление, минава през национален референдум. Ние подготвяме всички доброволци да съберем подписите за този национален референдум. И то много повече от необходимите 400 хиляди. След това да се проведе такъв национален референдум. Защо не по време на президентските избори, за да облегчим и работа на комисиите, и бюджета на държавата. Този закъсал, изпразнен бюджет, защото едни избори са 100 милиона, разбрахме го от последните избори, от хаоса, който беше, избори след избори. И след това Велико народно събрание. Велико народно събрание, което да архивира Конституцията от 1991 година и в новата Конституция, вероятно от 2027 година, България да е президентска република. Да е с ясна отговорност в управлението, да е с ясен ангажимент кой представлява нашата страна, кой представлява българските граждани пред света, да се разгледа детайлно всяка глава от Конституцията. Защото Великото народно събрание ще отвори цялата Конституция. Ето това искаме. И се подготвяме да представляваме нашите съграждани, нашите съмишленици на това Велико народно събрание. Това искаме. Искаме да не излъжем тези, които ни вярват. Ето за това аз съм изключително доволен, че млади хора, наистина млади, даже все още непълнолетни, на по 16-17 години, повярваха на това, което правим, на това, което искаме да постигнем. За тях го правим. Да замислете се. След 10 години, 10-12 години, тези на по 18-20 години ще бъдат част от държавната администрация. От тях ще зависи каква ще е работа на тази администрация. Дали ще помага на граждане, дали ще е в услуга на граждане, или ще бъде както сегашната, пречеща и корумпирана. След още 10-15 години в техните ръце ще бъде управлението на държавата. Те ще управляват, от тях ще зависи каква ще е България. Не, че го правим само за тях, но най-вече, защото аз имам 3 деца и искам те да бъдат в България. Не искам да ги изпращам на летището. Искам тук да намерят своята реализация. Ще дам мило и драго за това. Но искам и техните връстници да повярват, че България може да бъде друга. Че България може да бъде такава, каквато виждат държавите в чужбина. Тези, които имаме за пример. Можем ли да го направим? Можем ли, питам? Знам, че можем, вярвам, че можем и съм сигурен, че ако положи всеки един от вас малко усилие, то ние ще станем не десетки хиляди, а стотици хиляди. Станем ли стотици хиляди? Малка България може да тръгне по пътя на просперитета. Това е измерителя. Дали хората живеят по-добре? Знаете ли, скоро прочетох за едно изследване, изключително тревожно. Психолог е ръководител на изследването, няма да го споменавам на кой. 75% от нашите съграждани се чувстват тревожно депресивни. Над 40% са посещавали психолог, психиатър, вземат медикаменти от билковия валериан до антидепресанти. Ето в такава среда са поставени нашите съграждани, всички ние. От кого? От това, че нашите съграждани са неудачници? Не го вярвам. Знам, че българина е упорит, българина е доказал, че може да бъде на най-високата стълбица и не само в спорта. Разбира се, шампионите и Ангел Алиев и Марк Косев, който е в Нидерландия. Виждате ли, ето спортисти, които са в чужбина и си изкарват прехраната в чужбина, защото държавата не обръща внимание на спорта. Снимат се политиците с тях. Снимат се. Очакват ръкопляскания. Само, че ние знаем, че
за да имаме нация горда, трябва да отделим особено внимание на образованието, на спорта, на здравеопазването. За това приветствам всички, които са част от движението и ще дадат своето мнение. Как да променим България? Как да бъде тя майка, а не мащеха? И за спортисти, и за работещи, и за младите. Тези младите, които ако грабнат каузата да сме президентска република, то България ще стане съвсем скоро уредена, с отговорно управление, с ясно избран мажоритарно президент с власт. България като президентска република. Благодаря за вниманието.